нека да, така, да разсея едно твърдение, което чета от вчера. По време на кампанията аз никога не съм поемала ангажимент да не се вдигат данъците. Ако някой намери такова твърдение от моя страна, където иде, моля да ми го представи, защото даже нещо повече, тогава няколко пъти попитах и опонентите, които твърдяха, че няма да се вдигат данъците, по какъв начин амбициозните програми ще бъдат реализирани. Така че това искам първо да го обясна ясно. А на второ място да кажа, че моите аргументи ги изложих вчера и се надявам, вече имах среща с различни групи хора, надявам се повече хора да подкрепят. Разбира се, на първо място става дума за минимално покачване на данъците, но е много важно да отбележим, че ако искаме да дишаме по-чист въздух, трябва ясно да кажем, че колите, които замърсяват, трябва да плащат повече.